И така, здравейте, YouTube, VBOX и така нататък. Това е Minecraft Android. Полските DTO се превежда нещо по-така. Значи ще версия първо какво може да направим версията 13, а в Hemojing B. И така. Тук и да е това. Това кой език ще... Аз ще го направя на английски. Скин, това е смисъл самия... Хайде да е. Това е самия, кой да сложа. Това мисля, че като на знака или не знам, ще видим. Това е новия скин, но не мисля, че ще го ще го взема сега. Options, това са всички настройки, които може да направим. Така всичко ще го изключих. Гледай, почваме. Това е един свят, който в момента няма да го пускам. Може би... Да, един свят, който съм играл самия, така че ще направим друг. Например да е... Хайде да е... Така... Разбира се, че survival. И като той... Не е чак толкова як. Яко место, откъдето ми пусна на кола се прави. Така, който трябва да се ведем доста дърва. Мисля, че ще... Не знам, може би да ще събера 2 стака. Сега ще проверя тук да има животни. А сега да виждам едно животно. Само едно ли? И в момента няма да побием. Така че само да се покатеря отгоре да видя нещо. Давай. Опс, стой. Да, както предполагах. Редка някъде нещо. Камък. Или камъкче. Не, само да не... Тема кръвта, да, супер. Нещо така, камък да има. Добре. Така. Направим крафтинг. Ламбаринчика. И се превежда. Кирка, разбира се. Добре, аз направих мотика. Получавайте. Мотика съм направил. Кати. Нещо. Що ме там мотика сега? За трева ли какво? Аха, да, се постара. Мисля, че за градина ли? Фермичка. Такова, да. Поне за тази друга не знам какво е. Искам да ви кажа, че от доста време не съм играл Minecraft на компютъри, дори на Android. Така че не ми бива колкото прилича и това. Просто да ви кажа, не ме бива. Добре, само да видя направих ли си меча. Да, страхотно. Добре, само ми тя това. Още една. Като че ли тук е доста тъмно, не знам защо. Не знам честно казано, защо тук е толкова мрачно. Ама аз май не съм направил яркостта. Яркост или...
Само да ви кажа, че почетох, да, също съм играл доста пъти, да казах. Ми вече една година не играе. Преди е имало нещо като... Да убия ли? Да, какво се прави? Друга има ли? Да. Какво ще ви кажа и аз забравях? Да. Преди се спалваше изводи, например. Така решет. Клетка, ако се сещате каква. Но без зомбита. Разбирате ли, само главите им. И имаше често доста най-различни работи, но без зомбитата. За сега, не знам сега дали още го има това. Тук все пак е нова версия. Не знам, но предполагам, че го има. Да го има, защото беше много готино. Различно, други имаше зомбита, други... Т.е. други спалваше зомбита, а други не спалваше. Само да убия тази коза за леко. Ако има все още една евала. Да вземем нещо само каза за храна. Анка остана без майка си, че съжалявам, ама я страшно. Баща ти му да намери друга майка. И ти си същото положение. Кожата доста е важна, така че ще я взема. Но защо няма вълна? Дано да намеря, че е страшно. То доста страшно. Ако не намеря вълна, може да умра. Буквално да умря. Умря. Буквално да умра. Но не знам дано да намеря вълна, ако не трябва влезна в някаква дупка и да черпам нещо си за... Забрах имената. Как им викаше, забрах му името. Да. Паяка, как да го забравя аз. Паяка, той да, нали, това паяжина и може да справиш, събираш 4 паяжини и може да справиш вълничка. Така че дано да не ми се... Давай. Не се съжалявай, има си дървета, има си всичко. Казвам, не ми се занимава с него. Други шкафче не мога да направя. Просто истината, че... Познайте какво си намерих. О, да, ако познаете. Но със сигурност няма да позна. Ако намеря все още е добре доста. Oh, да! What the fuck? Чухте ли новата песен на Теди Александрова? Често казвам, на мен не ме кефи чагата на... Например, други ма кефът песните, например на... Така как беше Силвър и Теди Александрова и Свобода и много от... Търсакица като маняка. Сега няма да се пускам все пак да се лига, все пак сме в първия епизод. Добре, аз не събрах ли да го... Нека да си има. О, кокошки, че ли нам... О, кокошка. Добре, нещо... Защо не мога да тичам, не знам.
Ама аз съм гладен, ме пилчо. Искаме похапнем. Малко се ама какво се прави. Бързо, що тичахме. Сега няма тичаме. Умри. Аре, много бавно. Значи вече си почти всички животни дават левел. Ще ги убия? Да. Може да имам за лево, но ще ми потребват мислите за картини път доста лева. Да сняка една спалничка. Вижте за нека да се крие. Хайде. Доста дълъг стана, нали? Добре, тук само направя това и да ходя си намеря някаква тук телефон тази вечер. И утре ще сме как, what the fuck, тук ще е добре. Тук ще е добре, това ще го използвам в момента, ама ми трябва. Оправа. Аз пуснал и съм зомбите. Да, но я. Не ме забеляза така, забелязаха или. Не, просто ще го спря. Да си пусна така. Значи, приятели, това ще... Така ще приключим този епизод. Мисля, че ви беше доста, и то доста голямо скучно, но съжалявам, просто нямаше как. И просто беше си пълна пикня. Беше много смотано епизода, нямаше нищо интересно, но обещавам, честно казано, обещавам ви втория епизод също да е по-различно и честно обещавам втория епизод нещо по-различно. Малко бързо. Чао и чакайте втория епизод.